Аут. Що? Че, лавка беше? Або не гледа. А? Какво не гледа? Ставай, Па Йоланка бе. Аут! Аут. Може да мам тук. Я го пахне. Синче, ще го убием. 30-0. Не, сега не ловей. Аз ще си я, бра. И тая, бра. Браво, бе. Па що работи? То нормално? Тя загря. Много са тежки топки, кой да изгруи тук? Топките не са тема, не знам. Тежки са, за мен са тежки. Това имаше дома, ладно стоим. Ти е динарето. Вот. Ще какво повече, ми трябва да се скачи. Тука. Аут. Пее се нищо. Да му така 2-3 поя на фора. Имам воля да играм. Ветер одеян. Možda... Gleda kao me, čoči.
Век плав, не човек. 30. Що сега там? Ай! А? 30-15. Аут. Дури падна, не, аут. Видим ги слуај. Така ме кърнемо. Ето чат пате, не? Но стоп. Защо не му ги мавам така накрая? Тук да се Ако гледа. намерно не му ги... Ай, тук. Не беше. Като моята пръва. Не беше. Ти само ти знаеш, ти за него. Не беше, а? Аут, аут, Милане. Няма ни двуца кажува. Милане на аут. Реално, да. Това е добро. Да се разправим с тебе, ти е аут или не е аут. Това е аут, аут. Гледай какво се враща, гледай. Иди натамо да ти ебе матка. Аут! И шо? Не бе, само на покой. Абе, па и дури видеа са. И сам против теб да ти има магията. Без нервоза сам. Брейк топка. Ин. Много пискарски игра на приятели. Цяло време го даваш до него. Нови са топките. Знаеш колко? Лита, но ветра ми дува лита. Това за мен. Може. Глед плава вместе ветра. 15-15. Ева. Кой ги ветра, купчо? Това нямаше да кажа, помня.
мечу ще му направи. Полека и нищо. Полека. Трей копка. Аут. Предност! Опа! 2-4. Тук няма ветер. Искаме се баги джус от джамп, където джус. Fifty off.